Здравейте на всички, надявам се, че сте добре. Пристига клиент след малко с 7 серия E65 BMW. Ще му направим втори ключ. Сега на клиента автомобила работи на 868 МГц и ще покажа, че дистанционното, което аз съм нагласил, също работи на толкова. Ето 868. Чакаме да пристигне клиента. Ще му нарежем перото и ще програмираме ключа. Ето го автомобила. Сядаме вътре и действаме. 7 серия, 2002 година, E65. Да. Има статус скан, да видим дали имаме някакви грешки в имобилайзера. Натискаме Key Add Guided. Казва, че иска да има интернет. Ние имаме интернет. Контактът е включен. Окей. И даваме Semi-Smart Key. Вадим ключа в контакт. И започваме. Успя да генерира ключ. Сега иска да го сложа в контакт и да се опитам да запаля автомобила един път. Ще го направя сега. Успех. Запали. Угасвам колата. Сега искам да покажа, че и оригиналният му ключ работи. Пали колата. Угасвам. Вадя го. И да покажа последно, че отключва и заключва. Заключва. Отключва. Това е новия ключ. Оригиналният ключ. Заключва. Отключва. Ще излезе да покаже, че багажника също работи. Новия ключ. Багажника. Отключва го. Заключено. Ето. Отключва. Само остава да направя дупликат на ключа на клиента. Ще го нагласи на машината, ще го нарежа и ще слезем долу да го пробваме. Новият ключ е готов. Остава да слезем да го пробваме на автомобила. Само да пробвам новия ключ, да покажа, че работи. И заключва, отключва. Това беше всичко, приятели. Благодаря ви много за гледане на видеото. Току-що направихме втори ключ за E65 7 серия BMW. Благодаря ви много за гледане. Лека и спокойна вечер ви желая.